9 септември, секунди след 9. Добро утро, уважаеми дами и господа. Започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. Аз съм Станимира Димова. Както ви казах, в Сутрин с нас ще каня различни политици в предизборна кампания. Ще каня водачи на листи, така че да имате възможност за избор на 5 октомври. Днес в Сутрин с нас е водачът на листата на Коалиция Патриотичен фронт, Национален фронт за спасение на България, ВМРО, господин Димитър Байрактаров. Добро утро! Добре дошли в нашото студио в Стара Загора. Благодаря за поканата. Добро утро и на зрителите на вашата телевизия и вашето предаване. Вие вчера така официално се открихте кампанията в Стара Загора, господин Байрактаров. Да започнем разговора от там. Какво бихте, как бихте се представили за хората, които в Стара Загора не ви познават? Примерно не са гледали вашите предавания. Вие сте журналист в телевизия СКАТ. Какво бихте ни казали за себе си? Накратко бих казал на хората, че аз съм на 50 години, семеен с 3 деца и всичко, с което съм се захващал, съм го докарвал до край. Трудно се отказвам, прям характер, между другото и заглавието, името на предаването съответства на моя характер. Не умея да интригантствам, да говоря зад гърба на хората. Ако има на някой нещо да му го казвам, който и да е той, министър, председател, президент, без значение, му се казва направо директно от упор в очите. Каква е разликата между журналист и политик? Защо един журналист? Защо ставате вече политик? Защото вие сте и в тази си роля. Знаете ли, ние винаги казваме на хората и аз лично, че ние не сме политици. Повечето колеги от телевизия СКАТ и тези, с които работим години заедно, ние не сме политици. Няма как да бъдем политици, но работата ни е била винаги такава, че сме се занимавали непрекъснато с проблемите на хората. Най-тъжното ми е било, когато идват хората и казват: вие сте ни последната надежда. И установяваш, че институции, местни, държавни, не работят, не обръщат внимание на хората, не искат да обърнат внимание на хората. Принудихме се в един момент да се захванем с политика, защото разбрахме, че само с телевизия трудно се променят нещата. Хората 25 години искат един по-добър живот, а всъщност не го получават. Искат справедливост, а всъщност днес сме свидетели на един страхотен дефицит на справедливост. Ето това ни принуди да се захванем с политика и даже преди самото предаване си говорихме с вас, че партията Национален фронт за спасение на България, тя е партия не защото е създадена за да се занимава с политика, а тя беше искана от хората. Това е може би единствената партия, която е създадена по желание на хората. Това е вашата убеденост, имайки предвид реалните? Абсолютно. Абсолютно, защото, пак казвам, ние не сме създали партия за да влизаме във властта, да взимаме властта, а тя беше създадена по настояване, по искане. И аз като вас вода предаване, само че ние имаме свободна телефонна линия и хората непрекъснато се обаждаха и казваха: хайде, кога ще създадете партия? Какво чакате? Добре, но съгласете се, говорим си така направо, господин Байрактаров. 25 години доста партии създадоха, някои голяма част от тях, че и големи, изтекоха в канала, както се казва, нали, така на разговорен език, на жаргон. С кое е по-различна? Каква е мисията, каква е каузата на МФСБ? Вижте, много от тези партии се създаваха на принципа, извинете, идва Месията и той ще спаси България. Български народ няма тази политическа култура да разпознава истинското от фалша. Ние сме прекалено млада демокрация в България, за да имаме тази култура, това възпитание, това политическо възпитание. Първите партии, които създадоха, ние с вас сме от едно поколение, едва ли е имало човек, който да не е бил пленен от синята идея, от възможността за една свобода, която мислихме, че ще настъпи. Всъщност, претърпяхме едно голямо разочарование, защото видяхме, че това са едни хора, които просто са подменили едните с другите. За съжаление, и това разочарование сега много трудно се изкоренява от хората. Аз се срещам всеки ден с
стотици хора и те непрекъснато ме питат с какво сте вие по-различни от другите. Аз им го казвам. Ние години наред работим за хората, без да сме били политици, без да имаме, да сме имали политическа партия и сме го правили абсолютно безкорисно и сме помагали страшно много. Мога да ви изброявам случаи, за които много се е говорило. Има и случаи, за които изобщо даже хората и не знаят. Има един такъв случай, например, в Стара Загора, 6 млади момчета и момичета бяха се подвели под един измамник, който ги изпраща на работа в Полша и се оказва, че тези млади момчета и момичета попадат в фабрика за производство на контрабандни цигари в Полша. Арестуват ги, започва един процес. Двете, едното момче и момиче, току-що се бяха омъжили. Майките, роднините, къде ли не ходили? Никакво внимание. Накрая се обърнаха към нас и съм много така щастлив, че буквално с едно бързо разследване ги върнахме децата в Стара Загора. И никой дори не разбра, но за мен това е едно удоволствие да помогнеш. Такива са случаите и с българските моряци. Много са просто, но най-ми е било мъчно, когато трябва да помагаме на болно дете. Защото тогава се вижда абдикацията на държавата, която дори не желая да се грижи за децата си. Много са случаите, наистина. Някъде четох, че вие от Национален фронт за спасение на България казвате в този момент, 2014 година, България има крещяща нужда от ново съединение. Какво визирате? Може би сега покрай празника се не. Чувства? Не, значи това е една наша, вече почти бих казал, осъществена мечта. Българският народ винаги е бил разделен. И не само и в световен мащаб. Знаете, тази стара римска сентенция разделяй, владей. В началото на прехода ни деляха на червени и на сини. После започнаха да ни делят на демократи, на либерали, на не знам си какви. Всъщност, народът е един. И той е бил винаги силен, когато е бил обединен. Съединението, може би, е най-крещящия пример за силата на народа, защото това е едно от големите дела, които е осъществено от самия български народ. Така е. Без някаква намеса. И аз се радвам, че тук през последните месеци Националния фронт успя да обедини една огромна част от патриотичните политически сили в един общ патриотичен фронт. Защото това е смисъла. Да, вашата партия се заедна на 2011 година. Национален фронт за спасение на България. Искам да ви попитам, сега се явявате на тези парламентарни избори. Коалиция, бих казала, една желана такава коалиция, патриотичен фронт, заедно с ВМРО и мисля, че над 10 други патриотични, така наречени формации. Кое дава основание да мислите, че това може да бъде траен политически субект? Всичките идеи ние и с ВМРО имаме не една и две инициативи. Първата инициатива за събиране на подписка срещу членството на Турция в Европейския съюз. Над 330 000 подписа бяха събрани. Инициативите по спасяване на българските, така да кажа, символи. Един от тези символи беше Стара Загора, посегателството, което искаше да направи мюфтийството. Това практически беше отнемане на българска територия. Всички тези инициативи бяха съвместно с ВМРО. Така че ние имаме абсолютно сходни виждани, абсолютно сходни програми, защо трябва да вървим разделено, като можем да се обединим и да бъдем по-силни. Така че за мен това беше въпрос на време за обединяване и съм сигурен, че това е един траен и дълготраен политически акт. А бихте ли казали, кои други такива формации участват в този патриотичен? Двете големи имена. Значи това са Целокупна България на академик Велев, Григор Велев, партия Средна европейска класа, която пък бих казал от самото начало си партнираме, партия ГОРД, Сдружение Патриот. Въобще много са формациите, които се сляха. Някои по-малки, други по-големи,
Но има ли възможност за разширяване за бъдеще тази коалиция? Разбира и къде се, виждате? Разбира се, че има... От сегашните политически такива. Разбира се, че има възможност. Ето ние, например, сме подали ръка на членовете на партия Атака. Много от тях... Вашата цели... рожба, както се казва. Да, тя си е наша рожба, рожба на телевизия СКАТ. Там има само едно малко условие. Предателите, които дадоха възможност да се създаде това позорно правителство на Орешарски, което държа почти една година в обсада на Народното събрание, нямат място, защото това ли е най-големия грях на Атака според вас? Не. Значи, аз не бих казал на партия Атака, защото аз познавам страшно много от членовете на партия Атака. Изключително достойни хора, честни, почтени, пак казвам, цели структури се присъединяват към Патриотичния фронт. Но големия грях на нейния лидер е, че да, той предаде патриотизма, предаде доверието на над 400 000 души. И още повече, че се говори, че това предателство е подкрепено с някакво осребряване. Когато говорим, вие залагате така на каузата патриотизъм, но каква е семантиката на тази дума? За обикновения българин, за вашите симпатизанти, за вашите членове, какво се влага в това по принцип абстрактно понятие? Аз не но бих много казал, силна дума. Не бих казал, че е абстрактно понятие това, колкото и странно да ви звучи. Всъщност, нашия лозунг е България над всичко. И много лесно се обяснява на хората. Вижте, през последните 25 години, над 2 милиона българи напуснаха България. Няма... Говори се, че се задава и нова имигрантска вълна. Абсолютно. Няма семейство, в което да няма дете, внук, внучка, които да са имигранти, които да са се превърнали в бели роби. И тези наши деца, те са прокудени от държавата поради проста причина, че те нямат никаква перспектива за развитие. Всичко тръгва в нашата мила родна татковина от семейството. И когато ти искаш да възродиш семейството, когато искаш да осигуриш работа на младите, адекватно образование, качествено образование, качествено здравеопазване за нашите майки и бащи, нима това всичко не е патриотизъм. Няма нищо сложно в това да милееш на първо място за рода си, за родината си, защото това е нашия смисъл на съществуване. Абсолютно съм съгласна с вас, господин Байрактаров, но вие като мой колега разговаряте с политици от ляво, от дясно, от центъра, от къде ли не. Добре, всички казват това. Всички казват нашата мила татковина, здравеопазване, образование и прочее, прочее. Що не можем да го направим? Защото, вижте, ние не просто разговаряме с тях. Ние много често... и да не кажа, постоянно ги разобличаваме в лъжа и в измама. Защо ни лъжат толкова много? Защото, за огромно съжаление, голяма част от политиците влизат в политиката с една единствена мисъл да забогатеят. Поутъпкани пътеки. Много пъти се говори, например, че няма пари за увеличаване на пенсиите. А всъщност изобщо това не е вярно. Контрабанда на цигари. Контрабанда на горива, загуба за бюджета около 3 милиарда лева. Ако продължиме с контрабандата от вноса на плодове, зеленчуци, които съсипват българския земеделски производител, там държавата губи още 2 милиарда. Станаха 5 милиарда. Дори при едно елементарно политическо усилие да се намали на 50% тази контрабанда, това са 2 милиарда и половина приход. С 2 милиарда и половина приход спокойно могат да бъдат увеличени пенсиите с около 100-150 лева. Или поне, както се каза, дупката в енергетиката може да се запълни. За дупката в енергетиката мога да ви обясня малко по-подробно. Но за този регион е важна тази. Само да продължа, нали? Ако сложиме и така нареченото електронно правителство, електронно управление, което не се състоя, но малко хора знаят, че в последните 5-6 години там са изсипани над 300 милиона евро. 300 милиона евро. А няма евро, нищо насреща. И няма нищо насреща. А всеки нормално, трезво мислиш човек, средно интелигентен човек, знае, че електронното правителство е един сериозен удар на първо място върху
корупцията, върху корупционните практики и превръща администрацията в една много по-стройна организация, която да работи в полза на хората, в полза на бизнеса. Не е нещо сложно. Изисква се твърда воля. Ние сме го показвали в Бургас. Първите години Бургас тръгна да се развива толкова ускорено и толкова в такава добра посока, благодарение именно на нас. Ние бяхме 13 общински съветника, ГЕРБ нямаха мнозинство и всички хубави решения се взимаха благодарение на нас. Добре. Но днес това не се говори. Добре. Забравя се. Какво ще промени влизането на вашата патриотична коалиция в 43-тото Народно събрание? Ето това са първите неща, за които ние ще направим всичко възможно те да започнат да се случват. Ето това. Електронно правителство. Работа, да, електронно правителство. Работа върху повишаване доходите на населението, на първо място доходите на българските пенсионери. Овладяване на контрабандата. Ние знаем, защото сме размазвали с журналистически разследвания в общини. Знаем къде са и контрабандните схеми, как се осъществяват, така че много бързо можем да реагираме, буквално за няколко месеца. Второто нещо казахте – енергетиката. Вижте сега как тече една така пропагандна политика, че непременно трябва да бъде увеличена цената на електроенергията. А всъщност никой не излиза и да обясни на хората, че от цялата произвеждана електроенергия почти 75-6% се изнасят извън България. И в пъти по-евтино, отколкото да. Значи аз правих разследване преди няколко месеца, което разследване трябваше да установиме, например, на каква цена плащат македонците българската електроенергия. Сигурно ще се останете много изненадана. Не, няма да остане изненадана. 7 стотинки плаща македонския гражданин киловатт-часа за българската изнесената от нас електроенергия. Нещо повече. Произведения бензин, дизел в Лукойл Бургас се продава, например, дизела с почти 50-60 стотинки по-ефтино. Е, питам аз, къде е тук икономическата логика? Защо трябва българина, който е производителът на тези суровини, да ги плаща на такава висока цена и на него да му се обяснява, че трябва още по-високо да ги, и по-скъпо да ги плаща. И в същото време нашите съседи в Гърция, в Македония, в Сърбия да плащат електроенергията, нашата електроенергия в пъти по... Добре, защо? Защо и до ден днешен не знаем верния отговор за това? Толкова правителства се смениха, толкова бордове на ДКЕВЕР и прочее, прочее. Защо? Защо няма яснота? Напротив, ето, говори се за ТЕЦ 1, за ТЕЦ 3 и така напротив, нататък. Напротив, има яснота. Но няма решение. Няма политическа воля, която да вземе най-после твърдо и ясно решение в полза на България, в полза на българския народ. Смятате ли, че ще има консолидация по тази тема, примерно, за която говорим в момента, следващия парламент и кое наистина може да мотивира да има такава консолидация? Аз не само, защото, че смятам... Извинявайте, но ето говорим последния път от служебното правителство, 50% увеличение. Изведнъж се казва, хората се стряскат по медиите, после се уточнява за 4 години напред. Дори за 4 пак е много. Естествено, че е много. Аз не само, че съм убеден, че ще има такава консолидация, но нещо повече. Може би е добре да ви припомня, пък и на вашите зрители да припомня, че февруари месец 2013 година правителството на Борисов беше изметено именно от масовите протести на българския народ, който каза, че не иска повече да търпи да бъде мачкан от енергийни монополисти, аз бих казал от енергийни мафиоти най-вече. Защото всичко това, което се случва, е плод на енергийната мафия. И ще бъде тъжно тези млади момчета, които си дадоха живота самозапалвайки се в знак на протест, техният живот да отишъл на празно. И ако такава консолидация не се осъществи да обедини това мнение, народа ще я наложи. Аз, знаете ли, онзи ден в София ме срещнаха лекари, интелигентни хора, хирурзи. И те ми казаха: господин Барактаров, ако този път нещата не се случат,
народът ще грабне автоматите. И аз наистина си го мисля, че нещата ще опрат вече до там, защото хората няма накъде повече да отстъпят. Добре, как ще се случат нещата след 5 октомври? Приемаме, че вие влизате в парламента, вашата патриотична коалиция, с кого, как и защо? Значи ние не влизаме в парламента, за да правим с някой, така да се каже, някаква коалиция вътрешна. Ние не, говорим за спасение на България по най-неотложни теми. Да, ние имаме... Говорим за всяка партия. Ние имаме ясна програма и няма да отстъпим от тази програма каквото и да е. Защото тази програма е единствено в полза на България, добре, в полза на народа. Добре, ама нека да се говорим реално. Значи всяка партия каза, ние имаме ясна програма, няма да отстъпим. Не, няма... Ние имам... Не, приемаме, че има. Всеки се явява на избори, и особено и по-големите партии, с ясна програма, но в един момент, за да няма отстъпки от вашата програма, трябва да имате най-много народни представители, да съставите правителство, да кажем, на малцинство или болшинство, зависи от брой места, и тогава да изпълнявате. Но когато, примерно, не можете това, къде виждате все пак най-близки контакти политически и въобще? Примерно, сега ГЕРБ казва, че ще бъде победителя на тези избори, независимо с ГЕРБ, колко. ГЕРБ да казват, нали, много неща. Социолозите но, казват, вижте, това. Аз искам да ви изкарам от шаблона. Така защото, изкарайте. Защото и вие, и страшно много български граждани са се вкопчили в този шаблон. Кой? Този, че ако вие нямате мнозинство, ако вие нямате еди колко си, не можете. Хората питат, можете. Вече искат някаква стабилност, очакват. И то е ясно, че виждате тази стабилност май ще мини през коалиция. Виждате ли как си дадохте сама отговор? Така, нека да разсъждаваме сега на глас, за да бъде по-разбираемо и за хората. Първо, аз не бих казал, че всички политически партии имат ясни програми. Те са ясни до толкова, доколкото са програми, които са се провалили. Провалили са се БСП, провалили са се ДПС, тази мафиотска структура и противоконституционна партия, тя дори трябва да бъде забранена. Провалили са се ГЕРБ, защото всички те са минали през управлението и са ни докарали до това положение. Техните програми са провалени програми. Така, всички знаят, че ако няма стабилност, ще настъпи един хаос. И този хаос ще настъпи именно, както ви казах преди това, че народа повече няма накъде да търпи. И много бързо българският народ, който е търпелив, ще въведе ред. Но ще въведе ред със силата на тоягата. Но нека да което не аз говорим не... за това. Да, което, аз не искам, което аз не искам да се случва, но ние не трябва да го изключваме. Защото крайна сметка тези така наречени политици трябва да знаят, че ги очаква това. Това, което ние сме посочили, това, което сме показали и сме го доказвали във времето. Аз ще ви дам пример. Петролопровода Бургас-Александрополис. Един пагубен за българския туризъм проект, който щеше да съсипе единствения работещ отрасъл, който носи 15% от брутния вътрешен продукт. Благодарение на телевизия СКАТ се организира първия референдум, който спря строителството на това пагубно за България творение. Една добра проява на демокрацията или на гражданско общество? Абсолютно. Въобще? Аз пак казвам, ние бяхме първите, които дадохме възможност да се реализира така наречената пряка демокрация. И тя спечели. Значи, може. Южен поток. Никой от нас не е против прокарването на тази тръба, на този газопровод. Ние сме против това, че България, прокарвайки този газопровод, ще продължи да плаща най-скъпия газ. Откъде на къде? Защо трябва ние да плащаме 503 долара газта, при положение, че същата тази газ Германия плащат за 280 долара, Австрия плаща за 310 долара? Е, няма ли най-после ние да се защитиме нашите интереси? Най-малко някой може мен да ме обвини в русофобство, руския възпитаник, и в кръвта на две от моите деца тече 50% руска кръв. Нали разбирате, че мен да му обвиняват на тема русофилство и русофобство? Господин Байрактаров, разбирам, че за съжаление се говорим за някакво единение, за някакво обединение, пък като че ли не го виждам, не виждам на практика как ще стане между политиците. Онези от вас, които прекрачат прага на
парламент. Сама го казахте. Притиснати са вече всичките политици от ситуацията, която сама си създадоха. Ето това е истината. Знаете, че никой вече не смее да се обедини с ДПС, защото който се е докоснал до ДПС го чака крах и провал, защото там тази олигархично-мафиотска структура тя е създадена, за да смуче жизнените сокове на родината така, и на държавата. Така, приемаме, че вие ще сте в парламента. Добре, с кого бихте се коалирали? Така да задам въпрос. С никого. Тоест няма да управлявате след. Няма да сте част от управлението. Вижте, защо трябва да се коалирате с някой? Не, защото пак е нормална практика на всяка партия, искайки да влезе властта, да иска да управлява. Ама тази нормална практика доведе България до това ненормално положение. Българският народ да е най-бедният. Не в Европейския съюз, в Европа. Българските пенсии да са най-ниските, не само в Европа, сигурно има африкански държави, които взимат по-високи пенсии. Ето тази така наречена нормална практика. Когато вие развивате една търговска сделка, да не би на всяка цена да се жените с контрагентите, с които сключвате, всичко е въпрос на принципи. Значи ние коалиции безпринципни нито ще правим, нито въобще смятаме да правим. Ние казваме така. Всичко, което е в полза на България, на българския народ, ние ще го подкрепим. Без значение кой дава идеята. Когато, не случайно аз и до 9 си говорихме с вас, един кмет, когато работи добре, какво значение има той от коя партия е издигнат? Ролята на партията е да намери качествен човек, който има желание да работи, може да работи, знае как да работи и тя да го издигне, за да работи в полза на обществото. Оттам нататъка, един кмет, той вече става кмет на цялата община, на всички жители в тази община. И ако този човек работи добре, кои сме ние, че да го окаляме, да го очерняме? Естествено, че ще го подкрепяме, както сме го правили не един и два пъти. Да, в политиката наистина е важно мнозинството, защото съгласете се от 5 милиона избиратели с право на глас. Да приемем, че са някъде толкова, може и да са по-малко. Ако гласуват 50% от тях, всяка политическа партия след избори казва: ето, аз имам доверието на толкова процент от българското население. Най-много, най-малко, по средата и прочее. Как на практика и може ли въобще да стане всички тези политически представени партии, коалиции, формирования да седнат по няколко принципа за да има някакво национално съгласие за някои национални приоритети? Естествено, на страна. Може. Не случайно дадох примера с Бургас. Да, вие дадохте с... Защото това е вече разработван и отигран модел. 2007 година нито една политическа сила нямаше мнозинство в Общинския съвет на Бургас. Нито една. Тогава няколко политически сили практически се обединиха за добруването на Бургас. И от 2007 до 2011 година, това е периода, в който Бургас се разви. Добре, какво? Когато ГЕРБ взеха еднолично властта с 28 общински съвети, оттам нататък Бургас върви стремоглаво надолу. Оттам нататък се случиха ужасните неща. Разцепи се символа на Бургас, катедралния храм Свети Кирил и Методи. В момента, знаете ли в момента какво се случва в Бургас? В момента, че е извънредна сесия, тъй като кмета на Бургас зарови 21 милиона общински пари в корпоративна търговска банка. И сега той иска да тегли безлихвен заем от Министерството на финансите. И аз се обръщам сега към служителите на КТБ. Ако Министерството на финансите отпусне такъв безлихвен заем на община Бургас, за това, че тя се е депозирала парите в корпоративна търговска банка, аз просто съветвам всеки български гражданин, тъй като парите са гарантирани от закона за гарантиране на влоговете до 100 000 евро, веднага да поиска по същия начин такъв безлихвен заем. Това се коментираше, господин Байраков, за общините, защото някъде четох, че са към 75 милиона общинските средства на български общини,
които са по този начин, по същата схема в КТБ, и за да могат да оперират и искат такива тези. Общините са по-различни от гражданите? Нима гражданите не искат да оперират? Нима малките фирми, на които средствата са там, те не искат да оперират, да, които създават работни места? Да, със сигурност искат. Значи, големия закона... проблем, че се стигна въобще до тая банкова криза, и вие като журналист чухте ли смислено обяснение на това и до ден днешен? Не само, че съм... Не съм чул смислено обяснение. Аз съм правил доста журналистически разследвания. Смея да твърда, че съм единствения, който е предупреждавал за това, което ще се случи с КТБ. Между другото, само да ви да отворя една скоба, че, например, ако един търговец има правото да взима еднолично решение къде да си депозира парите, един кмет няма това право. А в случая бургаския кмет и до ден днешен не е дал обяснение по какви, съвет. По какви критерии, не само, аз съм описал писма, искал съм информация по закона за достъп до обществена информация и той не е дал обяснение защо точно тази банка и защо всичките пари в тази банка. Може би защото дава най-големи лихви, както мога да, това беше новото баналните обяснения, оказва се обаче, че лихвата е 0,75%. Така ли се оказва? Да. А понеже много напреднахме във времето, не знам с какъв въпрос да завърша, може би с такъв, бихте ли поели някакъв ангажимент към жителите на област Стара Загора, ако ви изберат като водач от този регион? Кое е важното според вас тук за нашата област? Аз съм поел много ангажименти за Стара Загора. Едно от важните неща е... Вие познавате Стара Загора. Извинете, че я прекъсвам, но да кажа на нашите зрители, живял сте тук... перфектно. Живял съм 10 години в Стара Загора. Говорихме си за хубавите неща, които ми са се случвали тук, но... Първото нещо е, че в Стара Загора, за да може да се развива, тя трябва да има представителство на Висшата държавна администрация. Това, което успяхме да го извоюваме за Бургас, знаете, че там имат представителства и Агенцията по аквакултури. На Стара Загора би прилягало да има, примерно, едно хубаво представителство, свързано с туризма, тъй като тук има нереализиран потенциал в сферата на туризма. Освен всичко, Стара Загора трябва да се превърне в център, такъв какъвто е отредила и географията. Не само като географски център, но и като административен център на държавата. Смятате, че това е едно от важните неща? Това е едно от важните неща. Създаване на лоби, за да може бързо да се придвижват проблемите на хората. Чистия въздух на Стара Загора, за който аз съм воювал, е също едно от нещата, тъй като там не сме успяли да постигнем пълна победа. И между другото, за да завърша, знаете ли кое е най-хубавото нещо, от което хората могат да се ориентират? Аз между другото ви благодаря, защото за да се ориентират хората за кого да гласуват, именно журналистиката и медиите са тези, които помагат. И ви благодаря, защото аз съм тук безплатно, искам да го подчертая, не ми е плащано, не ви е плащано на вас за моето участие, но... Аз ще си позволя днес да отправя един апел към основните политически играчи, водачи на листи. Към госпожа, ще опитам да поканя максимално. Към госпожа Лиляна Павлова, към господин Драгомир Стойнев и към успелия мъж господин Делян Пеевски. Даже ще ми бъде приятно тук във вашето студио да направим един публичен дебат с тези господа, пък да видим кой какво предлага. Мисля съм това, но малко трудно става събирането на едно място в годините. Ако те са толкова отговорни пред обществото, нека да направим един сблъсък на идеи, на виждания, да поговорим за социална политика, да поговорим за економика. Вие сте готов на такъв дебат с тях, да. Аз отправям предизвикателство към тези хора, за да могат избирателите на Стара Загора да направят преценка кой какво може, кой на какво е способен. Това е истината. Това е предизвикателство и към мен да се опитам да направя такава покана. Да, ще ви бъда благодарен, ако успеете да ни съберете. Да, студиото ни събере в крайна сметка, ако пък се съгласят водачите, макар че се съмнявам, но в крайна сметка пък може и да се случи до края на кампанията. Добре, така да завършим. Пожелавам ви успех. Благодаря ви за това гостуване. Предполагам, ще се виждаме отново до 5 октомври, пък и след това. Благодаря за този разговор. Хубав ден, господин Байрактаров. Уважаеми дами и господа, това беше всичко от мен. Ще се видим отново утре в 9. Сега останете с Галина Георгиева.